Здравейте, българи добри! И от Балкан, и от Кавказски планини. Хей, чувате ли моя глас? Анна Абуладзе се казвам аз. Очудени сте вероятно, но след миги ще сме наясно. Прадядото ми беше Атанасов, патриот, като Ботев и Вазов. Оттам ни българското потекло і ще го пазі в бъдеще от минало. Но Абуладзе, фамилното ми име, і та скулптура ми е мила, і българското, і грузинско ми е родно, защото сърцето ми открито і свободно. В Мечников се уча аз. Български ще преподавам і на вас. Език свещен, і нека пазім родно, за да живеем в ній свободно. По статистиката в Одеса българите наброяват над 50 000 души. В областта сме около 200 000. Културний живот се намира в град Одеса на улица Вице-адмирала Жуков, 9. Моят събеседник е директора на Българския център в Одеса Димитър Терзи. Господин Терзи, разкажете, моля, с какво днес се занимава Българския център в Одеса? Добър ден, благодаря ви за въпроса. Искам да кажа, че като винаги, вече 16 години, център служи за едно голямо културно възраждане на нашата диаспора, което се намира както в Украина, така и в Одеса. Това са, естествено, основните задачи какво? Да знаят както може повече български език, защото ние имаме такава ситуация, където в града хората, второто, трето поколение изгубило вече езика си. След това традиции, обичаи, но естествено ние честваме всички украински, български национални празници, държавни празници, религиозни празници и всичко това се разпространява на най-малкото поколение, след това средното поколение и за по-голямите, за по-голяма възраст, които също с голям интерес идват тук да научат нещо и да участват естествено. Как вие работите с българската младеж? С българската младеж най-интересно се работи, защото това е най-активната част и това е за нас голяма помощ. Преди малко време имаше едно тормозящо явление, а сега преди година почти създаде се нов младежки съюз и той стана активен и това благодарение на много хора и на асоциацията и на дружество и надявам се, че ние ще можем на много по-интересно да работим по-натам, защото събраха са красиви, интересни, активни младежи. Господин Терзи, аз разбрах, че вече отдавна тук работи неделно училище и вие сте негов директор. Това е наша рожба. Разбрахме, че културата без знания практически ни дава голям резултат. И се получи, че ние трябва практически да дадем знание и след това да му разкажем за какво става думата. Тоест, на практика излиза език, литература, история и тогава човека навлиза в атмосферата на нашия български живот и активно участва. Зато и създадахме училище. Училището прибра много хора, които до сега, значит, мутаяха се натам, насам, не знаеха нищо, обичат българско, патриоти са, а като ги питаш за нещо, почват да дигат раменете и зато училището стана, това е школа за по-системно българско възраждане. Преди един месец имахме висок гост от България. Изобщо, посещават ли официални лица Българския център? Трябва да кажа, че ние сме уважаем център и не можем да се оплакваме, както от украинската страна, нас не посещават почти всички политически лидери, министър на културата, театрални дейци, художници, които участват с най-различни проекти и просто така идват тук при нас, съветват се, питат, гледат, участват, представят. Много често ОБСЕ идват тук и други международни организации. И трябва да ви кажа, че всички украински министри и български министри, и премиери, и президенти са идвали и идват тук преди малко. Идващо господин Климкин с господин Митов, това министрите на външните работи на Република България и Украина, където обсъждат са тези въпроси, които практически трябва да бъдат решат като
национално малцинство в държавата Украина. Аз трябва да кажа, че Украина е независимо от трудности, че е млада държава, тя практически прави на много повече за националните малцинства, отколкото всяка друга държава, дори от Евросъюза. Това не е комплимент и не е желание така малко да направим по-сладък нашия разговор. Действително така. Знаем едно, че имаме проблеми. Естествено, те слушат, приемат решения и според техните възможности участват, защото ние нали сме граждани на Украина и обичаме Украина, строим Украина нова и участваме навсякъде и в тежките бойни дни днес и просто строителство на държавата. Така че трябва да ви кажа, че слава Богу, ни нас забравят. И мисля, че нашите врати широко отворени и надявам се, че почти всички други нови политици, художници, културни дейци ще посетят нашия център и по-нататък. Господин Терзи, разкажете, моля, за празници, които се провеждат в Българския център. Това, Аня, това голям разговор. Защо? Защото те са много. Ние, българите, сме богати на празници. Но като всички славяни повече обичаме да празнуваме, отколкото да работим. Но има и такива неща, като всяка седмица или месец има нещо свързано с религиозни празник, или там това е на труда, или това е някакъв такива фолклорни празници и стараем се да задействаме всички. Но има главните празници. Естествено, главните празници ние ги отбелязваме задължително. Става дума Нова година и Рождественски, Стара Нова година, след това започват са Свети Трифон, който за нас е символичен, защото ние сме винопроизводители. Може пари да не стигат за култура, но за вино ние практически черпим цяла Украина и сме основните производители. И така нататък. И за великденските празници и много други. Искам да кажа, че стараем се така именно значимите, фолклорните, които възпитват любов, гордост, разкриват красотата на българина. Особено това е полезно за малките, за децата, защото там се чувстват като едни пиперутки и се стараят да участват във всичко и се радват на това и практически те запомнят това. И това става камък по камък се строи тази в душата и в сърцето българска духовност в детето и в младото поколение. Много благодаря. Да, и на вас благодаря. Идвайте и винаги с голямо желание ще ви каним, за да можете да се запознаете с нашите проекти и празници, защото хората очакват да видят какво става у нас, в Болград, в други места. И това хубаво, че имаме телевизия, която създава тая възможност да популяризира нас, българите. И ние, наверное, само българите имаме и молдавци, и гагаузи, и руси, и украинци. Всички сме интересни и живеем в една хубава дружба. Никога сме нямали на национална почва някаква сблъскани. Това е наша гордост, това е наш резултат. И държавен, и народен. Ето едно киче. Тук, във втора мъжки гимназия, учил бъдещият поет-революционер Христо Ботев. Такива паметни български кичета има много в Одеса. Великият син на България Христо Ботйов е роден в красивият подбалкански град Калофер на 6 януари 1848 година. Баща му е известният даскал Ботьо Петков, радетел за просвета в региона, а майка му Иванка Ботева. Христо Ботев има 8 братя и сестри, сред които се откроява името на брат му Кирил, генерал-лейтенант, участвал във войните за национално обединение.
През 1863 година заминава за Одеса, за да продължи образованието си, но е изключен 2 години по-късно заради буйния си характер. В родния си град се завръща през 1867, когато научава, че баща му е тежко болен. Неговата непримиримост отново му навлича неприятности и той е принуден да напусне България и да замине за Румъния. Там поетът навлиза в революционните среди и се записва в четата на Жельо войвода, с която трябва да премине Дунава. По този повод написва емблематичното стихотворение на прощаване. В Румъния се запознава и с Васил Левски. След залавянето и обесването на Апостола през 1873 година, Ботев написва една от най-прочувствените творби в българската литература – Обесването на Васил Левски. От 1874 участва активно в дейността на Българския революционен централен комитет, първоначално като секретар. В емиграция издава революционни вестници, сред които Тъпън, Знаме и Дума на българските емигранти. Върх в героизма на Ботев е навлизането на въоръжена чета в българските земи, ръководена лично от революционера. От румънския бряг 205 четници се качват на кораба Радецки. С изключително хладнокръвие групата поема контрол над плавателния съд, за да слезе на българския бряг и да се сражава с османските поробители. Достигнали до Врачанския Балкан, четниците не получават подкрепата, на която се надяват, и изнемогват срещу мощта на врага. Вражески куршум слага край на героичния живот на поета-революционер край връх Вола. Ботев остава в историята, освен с революционната си дейност и със своя неповторим поетически талант. Първото му стихотворение «Майци си» е написано през 1867 година. В творбите му основната тематика е борбата за свобода, робската участ на народа и примиреността на сънародниците му, която той през целия си живот се стреми да промени. Една от знаменитите му строфи е част от стихотворението «Хаджи Димитър» и гласи: Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят сводът небесен, гора зашуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. Макар краткия си житейски път, Христо Ботев оставя незаличима следа в българската история. Той отдава целия си живот на идеята за свободна България, а стихотворенията, които пише, се превръщат в недадминати шедьоври. Днес образът му се е превърнал в икона на национално-освободителното движение и символ на свободолюбието, борбеността и решителността. В Одеската област на 10 км от районния център Болград се намира село Залезничне. Тук издавна живеят българи и представители на други национални общини. Селото Залезничне е основано през 1861 година и се е наричало Болгарийка. Днешното названието почва да носи от 1946 година. Последния препис на населението на площ 3 гектара на това село живеят около 4000 човека. Съвсем наскоро селото отбеляза своята 1504 годишнина рождението. Преди 1 век и половина тук се настаняват българи и гагаузи. Както разказват старите хора, българите се настанили от една страна на селото, а на другата страна се разположили гагаузите. Сега в селото българите са повече като население, независимо от времето и историята на село. Нейните представители от 6 националности в миналото и днес живеят дружно, трудятся, работят и празднуват заедно. Кроме болгар, гагауз, русские, украинцы,
молдаване и цыгане. И вы знаете, за протяжении многих лет, сколько я работаю, почти 10 лет, у нас никогда не было никаких каких-то ссор между людьми. В рождения си ден залізнична отбеляза з голям праздничен концерт, в който взеха участие всички местні таланти, песні і танці, посвятені на народното село і на неговите жителі, постоянно се прикисваха с различні поздрави от високі, почетні гості, адміністрацията, руководство на района. Хочется, чтобы Божья Матерь честным своим амафором укрывала жителей Залезничного от всех бед и невзгод, даровала радость, мир и Божью благодать, чтобы рождались дети, чтобы была уверенность у стариков, чтобы молодежь чувствовала себя комфортно на своей родной земле, в нашем крае. І съвсем естествено в този ден тук отбелязваха і ветераните на селото, новородените, і найдостойните работници і служащі. З рішенням на общината на селото Лілія Гордейка, кмета на Залізничну, беше наградена со звание «Почетный житель села». Голям, красив и богат праздник се заверши далеч през нощта и остава на всички гости и на жителите на село голямо впечатление, много емоцій, радості і праздничне настроєння. Това беше разказ за българските традиции, език, култура, кичета. На българската вълна с нашето предаване е Анна Аболадзе. Ще се видим, мили зрители!